It's a new day, a new week, a new... Всичко. Не всичко баш. Но много голяма част нещата се променят, много от нещата остават същите. Като това, че продължавам с тези видеа, имаше коментар под видеото от състезанието, че нали, тази поредица ще ми липсва, не знам си какво. Тази поредица продължава, или по-точно започваме нова, която просто е с различна цел, но като концепция и всичко останало ще бъде същата. Започваме да изпълняваме целта, която трябваше да изпълним, вече да е изпълнена. Просто поради не знам каква причина не можах да кача до 90 кг. Не можах да ям достатъчно. В есенцията си просто не можах да ям достатъчно. Или да не горя толкова много калории. Ти си виновна. Но да, затова добре дошли в Road to 90 кг. Това така ще го заглавя. Така ще се казва. Тази сутрин започваме днес. Не, реално в момента е следобед, но тази сутрин започнахме на 12 декември с начално тегло 85,4 кг. Точно така. Благодаря. Добре, станало, бе. Много е гладко такова. Защо не си ми казала, че е станало толкова хубаво? Да, Мери е малко болна. И затова няма да тренира, и е в цикъл, да. Няма да тренира и няма да участвам в видеото днес. Сигурно и утре. Утре ще тренираш? Не, нали? Най-много да се влушиш. Да. Добре. Та да, 85,4. И на пръв поглед, нали, 5 кг тонка не е толкова сложно да се качат, нали, просто някакво почни да ядеш по 4000 калории и ще ги качиш за... Буквално сигурно ще мога да кача за една седмица, ако трябва да бъдем честни. Но не е това идеята, защото по този начин съм качвал вече. Макар и силово да помага много и реално, нали, логично е, че като тежиш повече, ще си по-силен, просто защото mass moves mass, малко или много. Целта не е да кача просто 90 кг, целта е да кача до 90 кг, а вероятно и отвъд това с, как да го кажа, възможно най-нисък процент подкожни мазнини. После след тренировката ще направим един ползинг и ще видим реално как изглеждам в момента след състезанието си. Между другото, сутринта, след което тежах 84 кг и половина. След това го снимам 2 дни след състезанието, 3 дни, но неделя сутринта след състезанието си бях 84,5, което е супер ниско, супер леко. Но както и да е, имаме нова програма, имаме нови упражнения, имаме нови вариации на упражненията, много и различни и интересни. Реално деве, когато получих програмата си от ЕМО, бях много приятно изненадан, в смисъл много ме изкефи. И му написах това е бахтияката програма, това наистина много ми харесва. И ще бъде интересно да го споделя с вас и да ви, нали, покажа за какво става въпрос. Накратко, това, което ще правим следващите, Бог знае колко седмици, защото в момента сме декември, следващото състезание е май месец, така че имаме страшно много време до тогава 90 кг ще съм ги качил 20 000 пъти, деца вика. За разлика от подготовката за състезанието, която правихме до момента, където идеята е да правиш всяка седмица общо взето едно и също нещо, просто с леко надграждане на килограмите, за да може организма да се адаптира към все по-тежки товари. Тук, от друга страна, ще имаме вече различни повторения, няма да имаме единици, ще имаме повече обемна работа, ще имаме ще имаме също така тежки обемни серии, ще има леки обемни серии, в зависимост, нали, от това в каква седмица сме, различни вариации на упражненията, различни начини на изпълнение, различни спомагателни движения и така нататък и така нататък. Нали, в крайна сметка с една и съща цел са и двете неща да станем по-силни, но сега е това, което изгражда същинската сила. Нали, подготовката за състезанието, което са последните там 4-6
6-8 седмици, те са вече да се дошлифоват така нещата, да кажем. Нали, в оф-сизона правиш обемната работа, правиш многото повторения, правиш многото тежка работа, която те прави голям и силен съответно. И накрая, последните седмици, почваш и изглаждаш ъглите, изглаждаш детайлите, оправяш технически нещата, правиш все по-малко повторения и по-малко повторения, за да можеш накрая, когато идеш на състезанието, бум, да екзекютнеш и да се представиш подобаващо. И това направихме общо. Аз съм много доволен от това как се представих на състезанието. Предвид това как протече подготовката ми, супер многото фейлове, които направих през тази подготовка. И въпреки това успях да направя пиари общото на трите лифта. И да подобря тотала. Том на 85 кг си запазих силата, пък дали си надградих силата, която имах когато бях 90 кг. Смятайте сега, когато качат 90 кг както трябва, какво ще стане. Но, достатъчно за това. Сега няколко думи за това какво имам да правя днес. Какво имам да правя сега, какво имам да правя днешния ден. Имаме много серии клек. Наистина много серии клек. Имам 5. Общо взето имам 5 по 5 клек. Kind of. Но не са 5 по 5 стрейт серии с едни и същи килограми. Имаме петица на клек на RPE 5. След това още една петица, която е с 5% по-ниски килограми. И след това 3 петици с още 5% по-ниски килограми. След което имаме лежанка, но close grip лежанка. Повече трицепс. Имаме 3 по 6 ascending сетове. Започваме от RPE 4, отиваме на 5, отиваме на 6 след това. И след това за аксесуари имаме incline dumbbell press 3 по 10, leg extension 3 по 10 и трицепс overhead extension 3 по 10. Емо ме попита има ли някакви неща, които искам да ми добави специфични като аксесуари, които ми се правят. И казах, че много ми се правят leg екстензии, казах, че много ми се прави incline dumbbell press и казах също така, че ми се прави много... някаква рол вариация. Някаква вариация на гребане, която не е на долен скрипец, просто придърпване, защото не ми харесва много долния скрипец, който е сега в залата, където отиваме. Отиваме в Beast, между другото. Направиха ремонта, приключиха с ремонта. Ще ходим днеска за първи път. Реално отвориха вчера, днеска е вторник. Отвориха вчера официално, след ремонт, след всичко, там пребладисвания, работи, глупости. Ще им сега да видим за какво става въпрос, как е положението. И се надявам, че ще направим една брутална тренировка, на която буквално ще си унищожа краката днес. Може би чак унищожа не, но ще ги стимулираме значително. Просто защото RPE-то е малко по-ниско. Но да, ще ги стимулираме значително. Също така и градите. И трицепса. Така че да, дояждам това, събирам си бакиите, се видим с вас в залата. Пак сме тука и ми трябва десятка. Виждате интервала много по-различен пребладисване и също така си имаме то много готин кът. Тук е с 6 столчета масички арабала, което е много найс. Време е да бъсаутнем дънни скинс, които бяха между другото супер мокри преди да тръгна. Трябваше да ги с шуара. И поради същата причина днеска дигаме с старите обувки, защото влагата, която беше навънка заради студеното време, е намокрила реално на тореските ми супер много. И са абсолютна боза. Така че днес сме с старите. Няма много значение. Не стегам с тя на коленки, да. Не тега до слагането. Но да, нещата са преподредени, пребладисани, почистени, направени, доста прилично. Знам, че има и оборудване ново, което ще идва скоро, така че това ще е ексайтинг. Се надявам някаква част от това оборудване да е прибойско. Би било готино. Добре. 70 и клекнахме вече. След това 90. 120. И ще видим реално тези петици с какво ще ги правят.
Време е за накитници. Колан, Мулан. И да видим всичко как е. И може би ще е добре да си пусна някаква друга музика, не Торе Лейнза. Качвам се 7,5 и правим първата петица на 5. Даже може би малко твърде леко, но няма значение, все пак сме първа седмица. Още една петица, 120 и 3 петици на 115. Сто и 15, 3 по 5. Това май бяха 5. Толкова за клекове, след малко ще се върнем към тях. Или по-скоро към краката. За екстензии. Ще се придържаме към по-ниски кила днеска, предвид че арпито е толкова ниско. Затова 3 шестици, 75, 80, 85. Защото аз бях неудобен, ъгъл, нямаше как да се хвана.
Някой ползва ли пейката, момчета? Не. Още една. Завръщаме се на лек екстензиите, да си трашна краката от всякъде и после имаме трицепс и ползинг. Добре, ще мога даже да качим тежестта за следващите две. Защото това беше много леко. Аре да избутаме още една десятка. Преместих си седалката с едно назад. Ще мисля, че ще е по-окей. О, да, много по-добре е. Още не съм почнал и го усещам дори. Още ще мога да кача. От предната качих 15 кг, сега ще кача още 5. И сме на 80 от 100, целият стак е 100. Трябва до 2 месеца, 3 месеца да репваме стака.
за серии. Абсолютно искрено не си спомням последния път, когато съм правил лек екстензии, когато съм имал лек екстензии в програмата си. Намерих си в старата програма кога съм имал и то беше непосредствено пак след състезанието май месец. Имах лек екстензии за 1-2-3 седмици максимум и повече не. Но сега казах на Емо, правят ми се лек екстензии, искам лек екстензии. Искаме тая част тук, дето се води с лозичката, да я направя брутална. И това се прави с лек екстензии. Освен това ми падна батерията на слушалките. Да, тези слушалки са много стари, на 4 години и преди 3 години ги изпрах без да искам. Тогава имаха някакъв проблем и батерията изобщо не се зареждаше, изобщо не работеше. Зареждаха се, свираха 20 секунди и се изключваха. А сега ги пробвах пак, ги заредих и реално за голяма част от тренировката изтраяха, включително и че ги използвах и вкъщи малко, докато си правил риста, мала бала, слушах музика на тях. Точно за да пробвам дали няма пак да се изключат за 15 минути и да стане да ги взема с мен към залата, да почна да тренирам и бум да ми умре музиката и цялата тренировка да нямам музика. А сега реално нямам само за последните 3 упражнения за аксесуарите. Което е окей, приемливо, може би. Предвид, че можеше да е много по-зле. Сега последна серийка. 80. Добре. Можеше и още да кача даже. Май до 1 месец ще репваме стака, така като гледам. Килограмите, колко да почнеш, повторения и накрая да включиш как се изпълнява. Само, че iPhone-а не ще да ходиш. Един приятел, той греща с Android, цъка на видеото му се отваря фото, плаща цъка на видео, и се я праща под iPhone-а, се я праща на колата да се отваря, там цъка ми се отваря. Позиция е стилата, видеото тогава на видеото. Викам, сега ще робна, ще кажеш Имаме си ново място за позиране, което означава, че трябва да си уча сега нов ъгъл как да се снимам. Капиш? Сега това трябва да дойде тук. Окей. Така изглеждаме на 85,5, началото на тази поредица. Side chest. Леле.
Може би ще трябва да... Ще е хубаво да обърна малко внимание на краката, а? Така. Особено след като днес сме хитвали крака, а? Един сайд чест, както си трябва, с задното бедро и всичко. Ага, така по-става. Главната гърда. Имаме мисия горна гърда. Да я направим да ми докосне ушите. Как е това? Ай, ще се видим вкъщи. Обратно дома. Дома. Аз съм тук малко картофи за мен и за Мери, която още е болна. Такова следобед беше болна, сега пак си болна. В смисъл, стегни се. Оправи се вече. И в Airfryer има малко пиленце, което също се приготвя. Тук има част от него, което е готово. И ще дадем това. После ще направя един шейк, вероятно, защото ако не се лъжа, имам още така едно 1000 калории поне да ям. И така, общо това, което ще правим от тук нататъка, for the time being, като сплит, изглежда последния начин. Тъй като знам, че някой ще ме пита, все някой ще ме пита, преди да не ме пита, ще кажа. Така, понеделник, вече го видяхте, имаме клек, close grip лежанка и гради, трицепс, крака. Така. Сряда имаме тяга с лежанка и гръб. Петък отново имаме тяга, имаме вариация на лежанка и гръб и задно бедро, задна верига. И в събота имам клек и крака и малко гърди и рамо и корем. Имам да правя корем, вече имам да правя корем. Ще правим core workouts, deep core workouts за малка талия и голямо тупе и там, не знам как по друг начин се адвертайзват тези тренировки. Но да, грубо. Понеделник клек и лежанка, сряда тяга и лежанка, петък тяга и лежанка и събота клек. Повече тяга, с вариации на тяга, много интересни вариации, които ще правя още утре. Тренирам 2 дни подред, просто за да може да влезнем после в графика понеделник, сряда, петък. Тъй като понеделник вчера почивах, днес вторник тренирам, сряда тренирам и после петък и събота. Така че да. Ядем, после ядем пак, спим, почиваме, ставаме утре, ядем, работим, тренираме и така продължаваме напред до 90 кг и после отвъд. Ако имате каквито и да е въпроси относно каквото и да е, не се колебайте да ги оставите долу в коментарите, ще отговоря на тях не в следващото, но в последващото видео, просто защото в момента, в който кача това, вече ще съм снимал утрешното. Няма да мога, може би, да отговоря веднага. Но да, имайте предвид, че ако напишете някакъв въпрос в коментарите или някакво запитване, до 1-2 видеа ще ви бъде отговорено. Благодаря, че сте останали до края на клипа. Ако още не сте го направили, абонирайте за канала. Харесайте клипа, ако още не сте го направили. Такива неща не ви карам да правите често.
Това ще се радвам, ако го направите са. И да, си следващия клип, който ще е утре.